Dois gols.
no problem.
коя се приключи? Да ти подам ръка от тази страна. Ама причекай само за 20 секунди, завърши по време. Това ли завърши по времето, да. Моментално е по време, да. Не мога да се покажа. Чекай. Не, за кепи. Какво? Не е дозволено. Не пише с опитали да стане. На телефона? Знаеш, че вземи това до стол. Не, не. Да не се прекачва да направи билати. Заключено е. Я преди стол. Това ти държи стол. Ага, лесно е. Сега пречетвори страничко не само. Дава по-лесно. А? Гости. Да. Що? Дечко, не се разбира. Извини, но так не се знае по-скоро. Резултата не може да бъде. Резултатът може да гледаш.
θα няма μόνο το κανένα τρόπο να μου δώσει να λέει κάτι που θα κάνω κάτι.